толкова много информация за едно посещение не съм получавала никъде. Косата махна ли? Косата да махна. Ето тези значки. Употребяваш ли алкохол? Така да кажем, точки, по които трябва да работим. Се излекува фрапантни отклонения. За гастрит елглутамина с селена е най-разпространения. Такава информация дори не знаех, откъде да тръгна на лекар. Направете ми едни кръвни изследвания. Защото тук измерваме енергетиката, тя постоянно се променя. Здравейте! Днеска ще посетя една много интересна процедура – биорезонанс диагностика при моята стара позната Галина, която е нутриционист, нутропат и прави такъв тип изследвания, което помогне да разбере на един човек от какво се нуждае неговото тяло, дали някакви органи имат функция, дисфункция и с какво можем да му помогнем. По-скоро къде можем да го насочим при какви специалисти. Който все още не е погледнал подкаст с Галина, който правихме преди няколко седмици, можете да го намерите в описанието. А сега на практика ще отидем и ще разберем какво представлява биорезонанс диагностика. Здравейте, Ина! Здравейте! Здравейте. Да, благодаря. Малко ми е притеснено, защото не е познат апарат, както за мен, така и сигурно за нашите зрители. Може ли няколко думи да кажеш, не е нов метод биорезонанс диагностика, на какво се дължи? С две думи, нещо за апарата по-скоро да разберем. Апарата се използва от 70-те години на миналия век. И общо взето измерва състоянието на енергийното състояние на тялото и на системите. Отчита, ако някъде в някоя система има някакво разминаване от нормалното, от здрав орган. Това не е медицински апарат, не поставяме диагнози. Ако човек реши, си види изследването и реши, може да бъде и е желателно да бъде препратен към лекар и към съответно изследвания. Понякога не е нужно това, понякога човек има само някакъв лек дисбаланс и тогава може би не е нужно да се посети лекар, защото няма оплакване или не е показал апарата нещо много съществено. Да, вие ще го кажете това. Да, сега ще изследваме. Съм в ролята на пациент. На апарата се поставят органите, по които клиента има оплаквания и така. Тук вече съм задала изследването, което ще правим при тебе. Ето тук от 979 възможни органови изследвания. При тебе в момента съм задала 151, като ще продължа нататък и ще сложа още, защото няма да спрем до тук. Само да кажа на нашите зрители, че съм дошла гладна, без да пия кафе и алкохол. Да, това е задължително. Да, за да може да бъде максимално честно и явно изследването. Можем после от тук може да се изследва непоносимостите към храни, алергените, ако има някакви алергии към домашен прах, към котки, към кучета. Апарата може да даде насоки за хранене, за храни също, за храни, които са добри за човека, и препоръки може да даде също за билки и за хранителни добавки. Доста интересен метод се използва вече в целия свят, особено в Германия е много популярен и се използва в медицинските кабинети по спешна помощ.
То точно това с Галина в предходния ни подкаст обсъждахме, че ако човек се усеща здрав, без някакви видими причини, как да отиде на лекар-специалист, какво да му каже? То просто, може би... Общо взето, да, хората, да започнем които... с някаква диагностика по-долекарска. Да, човек понякога може би се чуди, има ли му нещо, няма ли му, решава да отиде на лекар, обаче при какъв лекар да отиде и всъщност биорезонанса може да даде една точно такава насока. Защото има хора, които си измислят наистина някакви диагнози, нещо си чула и вече си такова се заприличали на моите симптоми. Много е лесно в днешно време човек да се превърне в хипохондрик, заради многото информация, всъщност, която ни залива от медии, от интернет. И е много лесно да залитнеш в тази посока и да тръгнеш да си търсиш диагноза в ChatGPT и ChatGPT да ти каже, че си тежко болен и тогава човек не просто ще се разболее, може да стигне до психиатрия. Кабела. Сложи слушалките и виж дали са ти добре. Тук можем да ги регулираме. Ако махни косата. Косата махна ли? Косата да махне. Да. Косата махни, за да може хубаво. Всъщност това са сензорите. И трябва да... Добре ли са на ушите точно? В слушалките има сензори. Сензори, това също е сензор, всъщност чрез които става самото изследване. Няма да почувстваш нищо, не минава ток и абсолютно безболезнено. Вероятно усещаш, че няма нищо негативно. И сега ще преминем към изследването, което... Само да кажем на зрителите, че преди да сме започнали Галина да създаде картата, моята карта като на клиента, тя ми зададе няколко въпроси. Пример, някакви... От какво е боледувала, как е родена, дали е кърмена, дали има някакви стомашни неразположения и общо взето как се храни, колко вода приема, има ли алергии, майката и бащата от какво са боледували. Дали са антибиотици. Дали е пила антибиотици, дали е била оперирана, дали са поставени пълни опойки или каквито и да е опойки, дали е пила антибиотици, защото всичко това се отразява на нашето здраве. И сега всъщност започваме изследването. Ето тези значки, колкото са по-тъмни, човек има някакъв, но не е задължително да е проблем, може просто да е моментно състояние, защото апарата може в момента да ти показва, че имаш проблем някъде, но ние постоянно се променяме. Ако сега си направиш изследвания, ще бъдат едни, ако след обяд си направиш изследвания, ще бъдат други. Това не означава непременно проблем. Защото тук измерваме енергетиката, тя постоянно се променя. В червата няма проблеми тук. Употребяваш ли алкохол? Не. Не. Добре. Черния дроб, добре. До тук не виждам някакви фрапантни отклонения. Сърцето ти е добре. На кой крак бяха операциите? Тисне. Десния, добре.
Приключихме с изследването. Махни слушалките, остави сензора тук, дай. Остави тук, остави слушалките. Сега апарата прави един автоматичен доклад, който няма нищо общо с моята работа. Това е автоматичен доклад, който прави машината и показва дисбалансите, които имаш. Но това, което показва апарата, всъщност не означава, че ти ги... Апарата е много чувствителен и вади нещо негативно като диагноза. Това не означава, че ти тази диагноза имаш. Да. Нали, много хора се плашат, че виждат някакви диагнози тук, но всъщност това е нещо, което трябва да се измери допълнително. Като това може да стане и с апарата, може да стане и с кръвни изследвания. Галина, а кажете, какви органи или системи сме обследвали с апарата? Или можем да изследваме? Всички органови системи по цялото тяло, включително кости. Включително ако някой човек иска, може апарата показва точно в кой прешлен, примерно имаш херния. Показва точно в кой. Ако имаш язва, ако са ти казали, че имаш язва, тя задължително тук ще излезе и ще се потвърди. Язви, гастрити. Много често хората имат гастрит, но той не е обострен, не им прави проблем. И примерно на апарата излиза и те казват, да, ама аз нямам. После се оказва, че имат. Обикновено гастрита върви с една бактерия, хеликобактер пилори. И когато бактерията се излекува, човек може да реши как да се лекува, има начини. И след това, когато се излекува тази бактерия, ако е от нея, вече може да си терапевтира и самия гастрит с пак както реши клиента. Мога и аз да предоставя добавки за гастрит. Елглутамина с селена е най-разпространения. А нещо към инсулинорезистентност, ако човек има нещо към повишена кръвна захар? Точно за инсулинова резистентност апарата няма да покаже, защото в апарата не е вкарана диагноза инсулинова резистентност. В апарата има вкарана диагноза само диабет. Инсулиновата резистентност е това състояние и можем да изследваме в кръв, ако има такива съмнения човек, но апарата инсулинова резистентност просто няма в самата операционна система. Няма. Как вижда апарата? Някакви проблеми? Засича. Значи в апарата има заложени честоти на здрав орган. Засичайки твоите честоти, сравнявайки ги с тези, които са заложени в апарата, той ти дава диагноза. Всичко е физика. Вибрация. Всичко е физика, всичко е вибрация, всичко е енергия. И сега след направената вече диагностика, какво следва всъщност? Това, което следва е, че... Нещо ще излезе като разпечатка от апарата. Да, нещо ще излезе като разпечатка, като краен доклад от апарата, който обаче ние допълнително ще проверим всяка диагноза една по една, дали ще се потвърди от апарата. Ако апарата го потвърди с допълнително изследване, тогава смятаме, че на тази диагноза трябва да се обърне внимание, трябва да се интерпретира от специалист. Да. Но не е просто разпечатка, в смисъл трябва... Не. Няма как да дам една... Обща. Как да го кажа, един доклад, нарича се доклад, няма как да дам един доклад и този човек да се чуди, защото тук сега, примерно в твоя доклад, без да се плашиш и притесняваш, има 30 диагнози. Няма как ти да имаш 30 диагнози. Това са просто засечки от апарата, които ние после едно по едно ще проверим и ще отхвърлим, може би 90% от тях и накрая просто ще останат някои дисбаланси в тялото, евентуално някой гастрит, който тук виждам, че ми показва апарата.
Това, което се преминала преди 10 дни е ротавирус. Тук ме го показва. Най-често срещано ротавирус. Да. С Галина направихме диагностика на моето тяло. Има няколко, така да кажем, точки, по които трябва да работим. Не знам дали е интересно да говорим точно за моите болешки, но какво на мен ми направи впечатление и искам да си го обясня. Например, такъв въпрос зададохте, какво ми е било раждане. Дали раждането е било естествено или е било секцио? Да, защо? Каква връзка има това? В днешно време е много модерно жените да раждат секцио, което е много погрешно. Защото когато детето минава през родилния канал на майката, то всъщност обира нейния микробиом. И всъщност какъвто е микробиома на майката, минавайки детето през влагалището, такъв ще бъде микробиома на детето. Тоест, детето не мине ли през родилния канал, той има съвсем различен микробиом от този на майката и може да има смущения от сорта на запек, защото този микробиом всъщност е много различен. И всеки една майка се чуди защо детето ми има запек или защо има атопичен дерматит или други някакви състояния. И всъщност за това те питах, дали ти си родена. Първо е много важно как е родено детето и дали е кърмено. Защото от това дали детето е кърмено, особено колко време е кърмено, като се смята, че ако детето е кърмено до 1 месец, не се смята за кърмено. Смята се за кърмено до 1 годинка, поне до 1 годинка, за да може да му се създаде въпросния микробиом да работи правилно. Значи много неща свързани вече, разбрах с микробиом. Ако човек не знае откъде да тръгне, биорезонанса е една насока. Откъде да тръгнем? Защото при тебе биорезонанса показва дисбактериоза. Тоест, ти сега ще направиш един микробиом, където ще видим кое е завишено, кое липсва, ще го поправим, ще си набавиш въпросните бактерии. И тази дисбактериоза, може би в течение на 2-3 месеца до 6 месеца, вече няма да има. Окей. А някакви въпроси от сорта, например, за баща ми? Нещо даже показахте ми на някакъв датчик, че има някаква индикация. Това по какъв начин излиза това? Просто съм се впечатлила. Апарата показва всъщност какво е състоянието на аурата на човека към момента. Чисто енергийно, при тебе имаше в аурата ти нарушение от страна на бащата. И аз за това те питах в какви отношения с баща си. Ти ми каза, че не са добри. Дори това показва апарата. А сега, след като приключихме с тези допълнителните изследвания, за които аз исках да са слушалките и си тръгнеш, аз ще продължа да изследвам неща от сорта на какви храни са подходящи за тебе, какви алергени имаш, какво да отбягваш, кои билки са добри за теб, какви са нивата на витамините ти в кръвта, като пак ти казвам, това ще направим и в кръвни изследвания, за да сме сигурни, защото това е апарат, това е машина и ние не можем на 100% да й се доверим. Можем да й се доверим на някакви проценти, но не и на 100%. Но трябва да проверим. Винаги трябва да се проверява, за да е спокоен човек. И оттам нататък някаква програма ще ми направите, откъде да започнем? Да, специално при тебе, тъй като нямаш нужда от кой знае какво, като примерно да се обърнеш към специалист. Ще направим този микробиом, ще видим какво липсва, ще ти направя по пробиотиците, които липсва, ще направим една програма, едно хранене, според това, кои са ти непоносимостите. Като естествено ти можеш да си направиш и тест за непоносимости към храни. Това е вече твое желание. И ще ти изпратя всичко, подробният доклад ще ти изпратя в пощата, където там ще бъде описано всичко, включително
какво да се храниш, с какво да се храниш и какво да предприемеш от там нататък. Супер. Добре, благодаря, Галина. Беше изключително полезно и добре, че съм стигнала до биорезонанс. Защото наистина, идвайки към лекар, аз нямаше да получа толкова подробно такава информация. Дори не знаех, нали, откъде да тръгна на лекар. Направете ми едни кръвни изследвания и оттам нататък. Кръвните изследвания не винаги показват всичко, защото ти първо не знаеш какви кръвни изследвания да си пуснеш и към кой лекар да се насочиш. Точно. Трябва да се тръгне от някъде. Искам да кажа на нашите слушатели, че преди между 7 и 10 дни бях болна с някакъв вирус. И дори това апарата показа, че бях се оказала, че това беше ротавирус с някакви сополи, с някаква отпадналост. До такава степен вижда всичко този апарат. Апарата засича с какво сме боледували преди. Преди години дори много стари заболявания от преди 10 години, през какво е преминало тялото, с какво се е срещнало, го показва апарата. Защото вирусите, те не излизат от нас, те си живеят, те са някъде. И в един момент, когато имунитета спадне, те си се появяват. И това го показва апарата, да. И ти имаш. Каква е връзката ли? Когато имаме лошо отношение с някой от семейството, това неминуемо това влияе на нас като хора и на възприятията ни към света, защото така както сме възпитани, така както са се държали с нас родителите ни, така ние възприемаме света. И когато сме имали едно детство в стрес, примерно лошо отношение между родителите, бащата е само присъствие, а не баща, това неминуемо се отразява на детето. И това дете става недостатъчно. То си казва: мен никой не ме обича, мен баща ми не ме обича, аз не съм достатъчно добра, затова никой не ме обича, и това няма как да не се отрази на здравословното състояние на човек, особено на едно дете. Това са чисто енергийни полета, които апарата засича. За да се работи с апарата, се минава доста сериозно обучение. Не става да си го купиш и от днес да започнеш да работиш. Няма как да стане. На мен ми отне, може би, 1 година да се обуча да работя на апарата. Апарата е доста сложен и е създаден с него да работят лекари. Не е медицински апарат, но е създаден да се работи от лекари. За домашно използване има подобни апарати, с които човек може да третира здравето си, но те са вече съвсем друг вид и на съвсем друга цена. И са по-малки, да. Аз искам да кажа, че днес направо бях впечатлена от полученото кълбо от информацията, и то абсолютно различна, по-различни от щитовидна жлеза до гръбначния стълб. Намериха някакви бактерии, които оцениха толкова много информация за едно посещение не съм получавала никъде. Дано да я възприема и да направим с Галина една адекватна програма, стъпка по стъпка, с която наистина ще подобря нещата, които излязли на този апарат. Не знам с какво мога да сравня този опит. При всички положения не като при доктор. Не мога да сравня с нищо. Кой може да се обучен да води изследвания с биорезонанс? Както казахте, трябва да е лекар за немедицински апарат, къде може да
да се направи такова обучение? Не медицински апарат за домашна употреба, тип биорезонанс, всеки може да си купи от доставчици. Но вече, когато става въпрос за професионална употреба, също си има доставчици, които продават апарата и минаваш обучение. С това обучение ти дават, те изпитват след това и ти дават ето това удостоверение. Ето едно такова удостоверение ти дават, че си преминал през тях обучение за апарат. Тоест, ако аз не мина тяхното обучение и те не ме изпитат, че аз действително мога да работя с апарата, те не ми дават. Аз мога да работя, но те няма да ми дадат това, защото те не са сигурни, че аз мога да как да кажа, да ги представя добре тях като вносители и обучители всъщност по системата. Но общо взето е това. Интересно. Но като цяло само не бих си купила апарата да работя с него, ако не бях учила нутрициология. Защото дори не би ми хрумнало това, защото тези неща, които днес си казахме, всичко това, аз го знам от нутрициологията, аз не го научих от апарата. Апарата беше просто допълнение, инструмент към нутрициологията. И за съжаление, дипломите ни не са признати в България по нутрициология. Предстои в момента да се легализират, но все още не са легализирани. Това е просто апарата, е допълнение към обучението. Аз никога не бих си позволила, дори не препоръчвам на някой, който не е лекар и не е завършил диететика и хранене или нутрициология, да работи с такъв апарат, защото дори бих казала, че е опасно. Така че трябва човек много добре да преценява. Да не навреди, защото има хора, които точно това правят. Галина, как да разберем дали специалиста наистина разбира от това, което прави, или само натиска на някакви, гледа стандартните метрики на апарата? Дори самия факт, че ти отиваш някъде, видяла си някаква реклама, изследване с биорезонанс, примерно някаква рекламна цена, и ти отиваш. Отиваш и те какво ти казват? Ами седнете тук, сложете слушалките, вземете сензора, започваме изследването. Дори това е знак, че човека не е специалист, не е нутрициолог и не е лекар, защото ние какво направихме с тебе? Колко време аз те разпитвах? 1 час? Първо 1 час те разпитвах за теб, за живота ти, за това, което си преминала, и тогава аз ти заложих за изследване органите и тогава направихме изследването. Човек, който просто се е купил апарат с цел печалба, ти ще седнеш, той ще ти направи едно изследване, което не знам точно как ще го направи, при положение, че той не те е питал за болешките ти. И накрая ще ти даде, аз ти казах, 30 диагнози, от които ти нищо не разбираш и не знаеш какво да правиш. И ти казвате, това беше. Сега си платете и довиждане. Това е разликата. Оплашен излиза. И оплашен излиза с 30 диагнози. Още по-стресиран. Благодаря, Галина. И аз благодаря. Беше изключително полезно. Ако това видео беше полезно за вас, ставте лайк, пишете в коментари въпроси, които ви интересуват към мен или към Галина. И до нови срещи! Чао, чао!